Далека от стената, стара къща, спира му е поглед, нощ и ден. Една врата отворена, отворена остана, на дъжд и сняг след спомена за мен. Бялата чешма, като невеста, на мегдана тихо ромоли. Оплаква съдбата си злочеста, останала сама на старини. Моя родино, в майчините песни, мигове, в които сме били, след всеки сън от спомени се будя, и от носталгия сърцето ме боли. Моя родино, в майчините песни, мигове, в които сме били, след всеки сън от спомени се будя, и от носталгия сърцето ме боли. Търкилите долетели ще поправят старите гнезда. Дали с тях и аз ще се завърна при мама да дочакам есента. Моя родина, в майчините песни, мигове, в които сме били, след всеки сън от спомени се будя, и от носталгия сърцето ме боли. Моя родина, в майчините песни, мигове, в които сме били, след всеки сън от спомени се будя, и от носталгия сърцето ме боли. Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с предаването Вечните песни на България. Аз съм Владислав Славов и тази седмица ще ви срещна с един нов дует, който прославя българската македонска народна песен. Това са невероятните Соня Чакърова и Димитър Аргиров. Здравейте, много съм щастлив да ви видя. Здравей. Как сте? Слава на Бога, добре. Много съм щастлив, че първа телевизионна премиера на албума ви е при мен, защото вие правите изключително стойностни неща и авторски, и от златните песни на баща ти. И смятам, че това е много хубаво да се създава нова музика, независимо от обстоятелствата в момента в България. Да, разбира се, така е. За нас нали, е голяма радост, че този албум най-после излезе. Той беше плануван да излезе още миналата година, но поради обстоятелствата не успя да, това нещо не успя да се случи. Но пък от друга страна успяхме за тази една година да включим още песни, така че той в момента е по-разширен, така ако мога да се изразя, да го преосмислим, да го прегледаме и в момента мисля, че се получи един перфектен продукт, който да радва хората, нашите почитатели. В него има авторски песни на Соня, има твои авторски неща, ваши аранжименти общи, на Никола Ваклинов аранжименти. Много е богат и пъстър. Ами албумът е много разнообразен. Включва песни в всякакви ритми, които нали, засягат македонската фолклорна област. Има и неща, които са, така мога да ги нарека, експерименти, но те все пак трябва да се чуят. И има две прекрасни песни, които Соня написа специално за този албум.
Опитахме се като цяло в албума да има, както се казва, за всеки по нещо. Да има песни, които са за веселие, за сватби и, разбира се, да има песни, които да докосват със своята тъга, защото така и в живота не може да има само хубави, винаги има и хубаво и по-тъжно. И българската народна песен винаги е изразявала тези емоции. Наистина, песните са много разнообразни и като текстове, и като внушение, и се надяваме да докоснем хората с тях. Соня, аз тебе те познавам от едно предаване за поздрави, което имаше по една друга телевизия. Толкова тежки ефири, дълги ефири, с толкова много музика, с толкова много обаждания. Зареждаха ли те хората тогава? О, разбира се. И запазваш усмивката през цялото време. Представям си, кой е това жив ефир, 2 часа да запазиш усмивката. Ами аз съм много щастлива наистина, че имах тези живи ефири, защото това е една прекрасна школа. И смятам, че тя ми помага и за общуването с публиката на нашите концерти. И наистина концентрацията трябва да е много висока по време на такива предавания. Но пък обичта, която хората ни даваха и прекрасните песни, които звучаха бих казала, легендарни наши изпълнители на българска народна песен, някои, за съжаление, вече не са сред нас. Чувството беше неописуемо, още повече, че с голяма част от тях при направата на клиповете аз се срещнах и така почерпих от тяхната мъдрост и въобще от тяхната философия за живот. Много странджански песни снимахте заради това телевизията Откъде е. Да, много хубави, да. Странджански песни на Сава Попсавов, на други такива изпълнители, които наистина са емблема за странджанската музика. Така е, така е. Прекрасни, прекрасни изпълнители. Вълкана Стоянова, ако не се лъжи, има клипа. Вълкана Стоянова, да. И филм успяхме да я направим преди нейната кончина. Обичаната Христина Лютова. Много, много, много изпълнители, да не пропусна някой. Вие как се познахте? Аз отидох пак в... всъщност чрез Галя Асенова. Ти я познаваш? Всички я познаваме. Всички я познаваме, Галя, да. И аз гостувах в едно нейно предаване и след това тя ми се обади на мен и каза: искаш ли тук да пееш заедно с Соня Чакърова? Едно участие просто така се появи в Младост. И аз отидох там в телевизията с флашката с песните. В един офис тя ме чакаше там с един дръжкофон. Пуснахме симбеците, започнахме да пееме и в един момент се оказа, че тя ги беше чула, нещата бях и ги изпратил. И просто първата песен, която запяхме, я изпяхме от начало до край, все едно сме я пяли винаги. Както стават всички хубави неща, обикновено случайно. Като цяло идеята беше, така свършвайки това участие, до там да бъдат нашите ангажименти. Но просто реакцията на публиката, която ни слушаше там, така някакси ни наведе на мисълта, че можем пък и по-дългосрочно да работим. И се започна една, втора, трета, пета песен и така просто съвпадаме си, така според мен и гласово. Дори бих казала и по характер, защото и това е много важно. Много е важно за един дует. Да, освен това ние се допълваме. Значи тя е душата, тя е по-духовната част на дуета. Тя е по-емоционална, по-мисли за тези неща. Докато аз съм нещо като по-така технически изпълнител. Аз се занимавам с записите, с нали, инструменталите, смесванията, тези неща. Практичната част. Практичната част, административната част също. Нали, аз съм и издател на нашите неща. И след този период, това беше през 2016-та, се отвориха доста участия, концерти в страната, започнахме да пътуваме. И след това дойдоха първите записи, записахме видеоклипове и продължаваме да го правим и до днес. Вече имаме доста материал записан, издаден, публикуван. Много сме щастливи, че през това време, за краткото време, за което пеехме, ни бяха забелязани и ни поканиха от Българското национално радио да запишем с Оркестъра за народна музика песни там и записахме едни 4 великолепни песни, обработка, аранжимент на Димитър Христов, на диригента.
на рядко оркестъра. Рядко случват си, които пеят по пирински начин. Имам предвид точно този автентичен начин на пеене. Защото много пеем малко по-сръбски, малко по-македонски. Да. Но по този автентичен пирински начин, който Димитър наследи от баща си, който ти прекрасно впяваш също във вашите песни, въпреки че ти не си от тази област. Не, не съм. Ти си от Северна България. От Северозападна България, да, аз съм от Монтана, но интересното е, че аз винаги съм обичала тези песни и си ги пея от малка и някак си много естествено ми е да ги изпълнявам сякаш. Усещам ги. Надявам се да се разбира това и от публиката. А и те не са трудни песни. Това са но. Трябва да ти идват отвътре. Ако не ти идват отвътре, стават измъчени. Аз гледам страшно много неща, които се въртят наоколо. Има много хора, които пеят с някакви маниери, които не са съвсем нашински. Освен това и самите съвременни аранжименти. Те са прекалено модерни, има прекалено много електроника, прекалено много синтезатори. И ние гледаме да звучим някакси по-автентично. Ето. Да, вашите аранжименти са доста по-автентични, като цяло с живи оркестри, с живи инструменти през цялото време. Това е по-различното при вас. Да, и при нас самия механизъм на създаване на една песен. Сега ние, когато искаме да направим някоя нова песен, аз се обаждам на Кольо Ваклинов. Той ме кара да му изпея един куплет и припев с моя глас и да го запише на диктофон, защото той така работи. Няма MP3-ки, няма такива неща. Няма да. Той чува песента, записва си я на един касетофон с касетка, нали? И по нея работи. Създава аранжимента и го разписва. Всички инструменти ги разписва на ноти, на щимове. Ние ги раздаваме на хората, с които сме решили да записваме. И това е. Те идват после вкъщи при мен. Ние си имаме едно малко домашно студио. Записваме ги, смесваме ги и така песента се създава. Преди да издадем песните, ние задължително ги тестваме на живо пред публика, когато имаме участие. По някой път вмъкваме по някоя нова песен, да видим как ще се приема от хората. И тук е мястото да кажа, че една от песните, които написа Соня, моментално се прие от хората. Една хубава танцувална песен, хороводна песен, нали, Абре Маноле. И аз мисля, че това ще ни бъде на нас нещо, с което ще ни разпознават и за бъдеще хората. Айде сега да поздравим хората с една друга авторска песен на Соня. Ой, девойко, туго моя. Разкажи за нея. Ами тя се роди спонтанно. Дори не мога да кажа по какъв начин. Той е като, както казват, музата. Като ти дойде, имаш нужда да напишеш нещо, да излееш душата си. И обикновено при мен е така и текста, и музиката си идва заедно. Може би за около половин-един час я структурирах. Разбира се, после 2-3 дни я обмислях, оглеждах, промених някои думи, защото наистина се стремя да звучи по най-автентичния начин. И така, роди се. След това започнахме да мислим кой да ни направи аранжимента. Хубаво е, че може би различното при нашия дует от всички останали е, че ние участваме в целия процес в създаването на песните. Ако не сме измислили ние песента или аранжимента, то участваме в процеса на кой ще ни свири, по какъв начин, Митко обработва нещата, слушаме и това е натоварващо от една страна и много отговорно, защото продукта, който трябва да се получи накрая, все пак трябва да на един висок стандарт, да се хареса и на публика, и на колеги, и на професионалисти. И това пък ни радва, защото ние си го правим и усещаме после щастието, когато ги изпълняваме и виждаме, че сме свършили добре работата. Разбира се, винаги може по-добре, така че ще надграждаме от тук насетне. Ой, девойко, туго моя, невероятните Димитър Ергиров и Соня Чекърова.